Драги татенце, спомни за твоето момченце, което те много обича, при това на те прилича. През 1936 година в един вестник Димитър Шишманов, по това време пълномощен министър на България в Гърция, е обрисуван от журналист с мисълта на Паскал. Човек е само тръстик. Най-крехкото нещо в природата. Но той е мислеща тръстика. Не е нужно цялата вселена да се въоръжи, за да го смаже. Лек полъх, капка вода са достатъчни, за да го убият. Но дори когато природата го смазва, човек пак ще надвишава онова, което го убива.